Джонка, я се гмурни, ще ти дам 2 лева. Гмурни се, плувай малко, ще ти дам 2 лева. Айде, де! Пич, гмурни се вътре, ще дам 2 лева. Абе, слънце цял ден днеска. Ходиш на слънцето, няма да се прибираш. Ютка! Това ще чепа на цигара. Там една икона вътре има там още. Ей, по-насам има. Видя ли я? Добре, за 5 лева сигмурните състезания ви дам. Айде, правите едно състезание 5 лева. Сериозно? Отказах. Мартинели. 2 fucking minutes. Само една снимка ми правиш 2 и не ми прави ключ.